недели по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега продължаваме с следващия наш гост, гостуван Станимир Ненов, който е автор на Airbnb наръчник. Здравей и добре дошъл. Здравей, добре заварил. Радвам се, че си тук, при нас една тема интересна отваряме. Написа книга, която е с фокус Airbnb, именно тази платформа, която е много модерна напоследък, включително и България. Интересен начин за отдаване под наем краткосрочно на имоти, които имаме. Алтернатива, разбира се, на стандартното отдаване под наем, дългосрочните наеми. Какво те мотивира изобщо да погледнеш към тази ниша и съответно, разбира се, да напишеш и книга? Аз съм в Airbnb от 4-5 години. Имах един имот преди 4 години и реших да го пробвам в Airbnb и се оказа, че печеля доста по-добре, отколкото алтернативата ми за дългосрочен наем. И така лека по лека почнах да градя портфолио от имоти собствени и такива, които не имам. След това дори направихме компания за поддръжка и за управление на имоти в Airbnb. Портфолиото ни достигна до над 60 апартамента в Пловдив, Варна, Бургас, София. И много познати и непознати започнаха да ме питат какви ли не въпроси. Къде е да си купя апартамент? Имам един апартамент тук на партера, става ли? Как да го заведа? Какво обзавеждане да сложа? Как да го чистя? Двустаен или студио? Постоянно ми задаваха такива въпроси последните 2 години и те зачетиха още повече последната година. И в един момент казах, вместо да отговарям на всеки по-отделно, ще взема да напиша нещо по въпроса, пък ще видя какво ще стане. И в крайна сметка почнах така всеки ден да пиша по един час. И то взе, че се получи един наръчник, Airbnb наръчник, как да печелим 1500 лева от наем на месец. Защо трябва да изберем всъщност този начин за отдаване на имоти под наем, а не дългосрочния наем? Ти спомена факта, че наистина, вероятно, ако така е подбрана добре локацията, самите пари биха могли да са по-добри за нас, но пък същевременно и дългосрочния наем има така доста плюсове, които хората, които гледат по-спокойно на живота, предпочитат вероятно. Да, ами плюсовете в посока на Airbnb са, че първо, ако локацията е добра и се справяме добре с управлението, печалбата ще ни е доста по-голяма, чиста печалба. На второ място, потоците от пари идват много по-често. От Airbnb парите получаваме през 2, през 3 дни, всяка седмица. Това е един добър поток от пари, вместо да речем всеки месец. Да. Или пък да, ако имаме наемател, който ни бави, още повече да се забавят парите. На трето място, имотът е на наше разположение. Ако утре реша, че ще имам гости, мога да си блокирам календара в Airbnb и да си ползвам имота, ако дойде, примерно, майка ми на гости в София, тя да ползва този имот. Това е страхотна гъвкавост. Това са така три силни черти. Минусите са, че нали, може да имаме напрежение със съседите, да. Но в книгата така описвам как можем да преодолеем това напрежение. Накратко, добре е да ми обясним на хората, нали, че гостите в този апартамент са проверени, читави хора и така нататък. И така нататък. Което е факт, между другото, благодарение на самата платформа. Да, Airbnb така са направили системата, че наистина филтрира качеството на гостите. Идват само читави хора. Много, много рядко се случва да има нечитави хора. Ако трябва да погледнем още по-макро нещата, нали, ако имаме едни пари, къде бихме ги инвестирали, какви са другите алтернативи, нали, да си купим акции, в момента пазара нали, на края на 10 годишен bull market сме, да. Не се знае какво може да се случи. Да държим парите на депозит в банката, ами тя инфлацията е 3%, депозитът не е колко, няма 1%, 0,1, да. Не се получава. Да ги инвестираме в бизнес, окей, ако имаме добра бизнес идея, може да се получи, може да не се получи, малко е рисковано. Да си купим ETFs, пак, нали, рискована работа. В същото време, инвестицията в един имот ти е така доста сигурна инвестиция. Не знам какви ще са цените на имоти следващите 2-3 години, но мисля, че следващите 10 години със сигурност цената на имоти няма да е по-ниска от днес. При всички положения това е инвестиция, която винаги носи добавена стойност. Да, и не се влияе от инфлацията. Дали парите в имота не се влияят от инфлацията. И на фона на това, пък ако успеем да си осигурим едни добри потоци пари всяка седмица от дейността ни в Airbnb, това изглежда като една много добра инвестиция на парите ни в днешно време. На финал актива може да бъде и продаден. Да, и, да. Ако в крайна сметка, да. Примерно, имаме нужда от бързи пари, така да се каже. Да. Долу-горе за 1-2 месеца може един имот да бъде продаден.
ако да речем купили сме го преди 3 години, сега в момента може би дори на 50-60% горница можем да го продадем. Понеже си експерт и в сферата на правото, няма как да не те питам чисто от правна гледна точка всичко това окей ли е у нас в България по отношение изобщо на нашата правна рамка, която имаме? Да, да, разбира се, дейността в Airbnb е напълно законна. Законът не цитира изрично Airbnb, но има достатъчно правни норми, от които да извлечем правилното поведение, да спазваме данъчното, финансовото и цялото законодателство в България. Има хиляди хостове, хора, които оперират Airbnb в България. Има милиони хора, които оперират Airbnb в света. Това е нещо съвсем нормално и начин за пътуване за целия свят. В крайна сметка това е нещо полезно. Така се изрази Европейската комисия. Вместо всички тези имоти да стоят празни, по-добре да се използват. В бъдеще можем ли да очакваме, така да се каже, бум в София по отношение и на туризма, което съответно да доведе и до повече плюсове на хората, които отдават под наем в Airbnb различни типи имоти? Да, това е интересен въпрос. Както ти казах, аз съм в играта от 4 години. В началото бяхме малко хората с Airbnb имоти в София. Продавахме на по-високи цени и търсенето беше по-малко и туристите бяха по-малко. Лека по лека взе да се научава, че това е добър канал за инвестиция. Станаха повече хостовете, но пък същото време се увеличиха доста и пристигащите летищи в София, особено като почнаха да летят на сам Ryanair и Wizz Air. Да. Пък и не само, отново правим рекорд тая година с туристите в София. От друга страна, много нови хостове се листат в Airbnb, но в крайна сметка, ако апартаментите не са на добра локация, ако не са обзаверени добре, ако не се управляват добре, те след 5-6 месеца излизат от системата, защото не се справят добре, не печелят достатъчно и излизат. И в крайна сметка в системата остават само те, които са наистина добри. И на фона на растежа на туристите, плюс от Китай ще се отпуши такъв туризъм към Европа и към София, че направо ще не се завие свят следващите една 2-3 години. Китайският гражданин започва да става вече много по-богат, да. Започва да гледа на запад, има пари да пътува и съответно аз очаквам доста голям бум на туристите в следващите 3 години. А ние сме интересна дестинация по всички положения. Ами да, разбира се, как София, страхотно качество на живот, на достъпни цени, може да си позволиш страхотни ресторанти, които в Лондон, в Барселона биха стрували 5 пъти по-скъпо, страхотен нощен живот, хубава природа, прекрасно място. А от гледна точка на самия турист, какво би го накарало той да избере Airbnb, а не хотел или пък по някакъв друг начин да си наеме жилище? Кое е това нещо, което го кара да избере точно Airbnb? Ами удобството, може би. Удобството. Много удобно през мобилното приложение може да си харесаш имот, да видиш отзиви от този имот, които са истински. Това са рейтинговата система, е много важно и изключително добавена стойност дава. Аз реално попаднах първо в Airbnb като пътешественик, така опознах в началото системата и след това си казах, тя е много добра, нека да я пробвам и като домакин. И наистина стремежа да се почувстваш като местен. Когато ходиш в хотел, преживяването е съвсем различно. Ти си оставаш в крайна сметка един турист в хотелската стая. Когато вземеш под найем апартамент на Станимир от Пловдив и той ти разкаже за квартала и как е израснал там и откъде да си вземеш, готина баничка, вкусна баничка, къде да не ходиш, къде да ходиш, как да избягваш туристически трапове, да живееш в апартамент, който е на местен човек. Това се цени доста. На следващото място комфорта в един апартамент е доста по-висок, особено ако пътуваме с семейство, дори по работа да пътуваме, по-спокойно е и така нататък и така нататък. Каква би могла да бъде най-голямата грешка, която да се допусне от един хост по отношение на това как менажира своя имот или пък своята палита от имоти? Чистотата. Това е най-важното нещо. Да бъде безкомпромисно чисто. Първото нещо е да имаме добра локация за имота. Зависимост от града, това със сигурност може да бъде центъра, но София освен център има и други добри локации около бизнес епицентрове. Имаме ли добра локация, имаме нещо горе прилично обзавеждане и вътре ако е чисто и комуникираме добре с госта, т.е. отговаряме му на запитванията, да. И се държим така, опитваме се да му бъдем полезни, успехът ни не е сигурен. Просто трябва да бъдем търпеливи, защото когато сложим един имот в началото в системата, отнема време той да се наложи. Да почне да излиза да натрупа ревюта, да почне да излиза на по-челни места в търсачката на Airbnb. Съответно в началото ще вземе по-малка цена на нощувка, но след време тя ще почне да расте. Това, което в началото говорихме за идващи туристи от Китай,
окей, нали сега цените на нощувки са едни, но в един момент, нали, когато всички имоти в центъра на София да, са ограничени, като се увеличи търсенето, цената на нощувка може би ще скочи двойно и тройно следващите 3 години. Какво се случва, ако апартамента, който сме отдали, в последствие не го намериме в този вид, в който сме го отдали? Има някакви щупени неща, да кажем нещо откраднато и подобен тип неприятни събития? Да. Както казах, около 60 апартамента сигурно са минали през моите очи и ръце за 4 години. Такива проблемни ситуации се борят на пръстите на, може би, на едната ми ръка, да речем дори и на двете ми ръце. Но Airbnb си има протокол за такива ситуации, има си депозит, който гостът си остава. Отделно Airbnb имат гаранция до 1 милион. Имаше една ситуация, примерно лично аз за моя апартамент бях пуснал иск, там имаше една щета за 50 евро, нали, не кой знае какво. В крайна сметка Airbnb прецениха, че човека не е виновен, но те ми изплатиха парите в моя акаунт веднага. Тоест, за самите хора, които отдават, съвсем спокойни би следвало да бъдат. Не. Airbnb казах, те имат гаранция, имат застраховка до 1 милион долара. Отделно може да си направим застраховка и с български застраховател, която е 100 лева на година. Имат специални продукти за Airbnb и за Booking. Така че да сме спокойни. Пък и в крайна сметка, какво ще ни откраднат? Кърпите, чершафите и телевизор за 1000 лева. Факт, да. Не е толкова фатално. Кой ще тръгна да си тръгва с телевизора? Абсолютно, абсолютно. Всякакви хора има, но все пак да. Ами, все пак хората са добри, наистина. Така е. Особено пък тези, които пътуват в Airbnb, както казахме, са особено добри. Те едва ли не благодарят, че си им позволил да спът в твоя дом. Нали? Казват ми, Стен, thank you for letting me in your home and being so nice to us. Добре, благодаря много, пожелавам успех, Станимир Ненов, ние гостува, с което слагаме точка на нашето издание на Бизнес Дейли. Останете с програмата на телевизия Европа.